Здравейте на всички отново, аз съм Кросфар, както знаете, а и се намираме в PP България. Искам да ви обясня няколко неща, свързани с gift code. Така да си каже, може да си направите с него премиум акаунт, с който да играете завинаги в купени, по-точно в платени сървъри и така нататък. Искам да кажа, че може да играете навсякъде с такъв акаунт. И нещо, което искам да ви кажа, нещо, което е важно. За да се запишете в тази томбола, ще трябва задължително да харесате клипа, да се абонирате за мен, да ме приемете в Skype и PPBulgaria и да коментирате с запис. Ето тук съм ви написал. Значи, как се запишете? Ако вие сте първият човек, примерно си пишете ни казвам, съм Crossfire, две точки, първият човек. Ако вече 7 или 10 човека са се записали, ако са записали 10 човека, си пишете пръвно вашият ник. Супер, две точки пръвно. Вие сте 11-тият, следващия, след 10-тия номер. Знаете как, първи, втори, трети с ник в играта. Така, който е победителят на тази томбола, ще спечели гифт код, купен от мен, който, като ме приеме в Skype, победителят ще му споделя екран и ще види как му купувам играта. Това е най-важното и както знаете, това не са малко пари, той са около 19 евро, 40 лева, може би, там някъде, както и да е, за България никак не са малко. И искам да кажа следното. Отново повтарям, трябва задължително да харесате клипа, да се абонирате за мен, да коментирате с запис, ник в играта, номер. И да ме приемете в Skype PP България. Може да споделите с приятели клипа, защото пръвно да се... Те ако не знаят за този клип, тази домбола, ще ги накарате пръвно те да се запишат и така вероятността да спечелите гифт код е по-вероятна. Вече както сте се разбрали с приятелите, да. И се надявам всичко да е наред. Дано някой от вас да спечели. Разбира се, няма кой друг де. Но всъщност е един човек. Ако се запишат примерно 500 човека, да се запишат, да речем, казано, един човек печели гифт кода, да. Ма просто това са много пари, 40 лева, някак на всеки един, нали, да се даде гифт код, купен. И все пак това е реален гифт код, който пред вас ще го купя, а не фалшив, примерно има хора, дето продават някакви гифт кодове за SMS, примерно 1-2 SMS-а от 6 лева или там от което е. И ви дават там гифт код, който е временен за една седмица или примерно 1 месец. Но ви предлагам да не се хващате на такива работи. Ами, както виждате в момента, аз ви казвам истината, тъй като ще ви го купя пред вас направо гифт кода, ще дам парите и така нататък, чрез кредитната си карта в minecraft.com или нет ли, какво беше, забравих вече, отдавна не съм влизал. И така, надявам се да завършите представянето си добре. И да, за последно повтарям, задължително трябва да се абонирате за канала ми CrossfireBG, да харесате клипа, който гледате в момента, да се запишете с коментар, номер и ник в играта, и да ме приемете в Skype PP България. И както казах, ето тук така се записате правилно. Правилно никът ви е страйк и слагате 15-тият номер, правилно след ако 14 човека са се записали, вие сте 15-тият. И да, това от мен. Чао!